Алоха на всички! И добре дошли в Майнкрафт Айрони, лятна тропична ваканция. Бре, това беше тъпо. Много тъпо го изпях, знам. Съжалявам за което. И реших да се мина с дефолт текстчър пак. Не знам защо и аз. Но това, което ще направя сега, се налага. Защото трябва някъде да се събрам нещата, а няма къде в момента, затова затова е тука. Бре, къде да го оставя се? Их! What the fuck? 111, последния път не бяха ли две? Връщам се след малко. Ей, сега идвам. Така, върнах се. Това оставам тука. Между другото ми казаха, не знам дали... Това не го знам какво е. Не знам дали е вярно. Чакайте да оставя тия работа тук. Не знам дали е вярно, но... онзи пич там може да се убива с кирка и сега ще проверя. Дали е вярно това нещо. Защото ще е готино, ако е вярно. Няма да ме е страх вече толкова да го... Да се изправим срещу него. Само не искам пак да ме убива, защото... Айде, взема му демидж. Защото доколкото съм забелязал преди не му взимаше, като гудряк с меча. Ела, ела, ела. Мама ти мръсна скалиска! Маймуночи, какво седиш тука? Обаче нещо много бавно ми се струва, че го убивам. Което не знам дали е нормално. А, убил го бе. Искам да ми вида какво ми пусна. Секунда. Чинко хит като това дед го имам. Аз всъщност него не знам откъде го имам, дали съм го щупил от някъде. Чакайте. Всъщност това... Не е ли като и това? Да, това е същото. Странно. Тъй, сега останаме малко бамбук. И понеже ме питахте дали няма да си направя къща, ще ви кажа, че ще се направя. Обаче, за да се направя къща хубава, каквато аз искам, трябва да развъдя първо малко такова. Малко бамбучец. И за целта трябва да разчистя тук, за да го развъдя бързо. Защото, както ви казах, в тропиците бамбука е като това, като дървото в нормалния Майнкрафт. Не знам дали това го мисля само аз, но за мен е така. Защото от него му изправиш много работи. Тъй... И почвам сега да сия. Пък ако не ми стигне... Махни се бе, трябва тъпа. Значи, и тук ще е граничката. Да, няма най-вероятно да ми стигне. Но... Това път забрах да спусна музичка нещо.
Не знам жълто това дали ви прилича на захарна тръстика, обаче ако си мислите, че е нещо такова и не сте гледали първите епизоди, това няма нищо общо с захарната тръстика, само това мога ви кажа. Няма абсолютно нищо общо. Захарната тръстика е съвсем едно. Това е съвсем друго. Еха, остана ми даже бомбучец. А, тук имах 2 айрон. Да. Още нещо ми бяха казали в коментарите. Чакайте. Че с ей това зорица правила броня. Искам да видя дали така. Не, не така. Някой му е зугал. Тъй... Бе голяма работа. Да му е зугал някой. Знаете ли какво всъщност? Ще се пусна на изи. И ще легна да се наспа още сега. Готова! Оу, what the fuck? Га успя да се спауниш тука, бе, Букук. Вижте сега скелетите колко интересно са облякани. В някакви хавайски дрешки такива. И поне на мен така ми изглежда. Това какво е? Кротон. Помня, че нещо се правиш с него. Ще надникна в книгата за рецепти. Какво се правиш с този кротон? Кротон и Magic Mushroom прави Фелицлай. Да. Оу, вижте, там един вулкан е изригнал. Вижте, много хора искаха да видят какво става, когато изригне вулкан. Ето сега ще видите какво става. Оу, игуанки. Ей, това става като изригне вулкан. Лава навсякъде. Това нещо бълва... бълва... лава топчета. Ето го големия вулкан. Е, предполагаме и там го виждате в далечината. Един ми беше написал да отсека едно такова голямо дърво, защото щяло да ми падне много. Ами, пич, с Timber мода не става. Ако това си имал предвид с Timber мода да го... да го отсека. Не става с Timber мода, пробвах. Чай да взема и това бамбук и така. What the fuck, така ли ми се стори или на един път го съборих всички? Еха, това през листата ли е расло? Да. Вау. Вот афа, къде падат другите, няма значение. Не, сега ще си ги взима. О, вижте какъв як вятър. Гледайте, как почна да духа. Вау. Ей, това е много яко. Много ме кефи. Добре, че това вулкан не изръгва тук, че. Знаеш ли го всъщност, дали няма изръгне? Дали ще ме падне лайм от... Да. Още не съм го казал и той. Напълни толкова малко кръв това нещо, че... Оу, тука... Скоро, помните, съвсем скоро ги окастрих и... Какво направих? Съвсем скоро ги, нали, таковах. Ей, мамка му. Аре, че искам да си взема кокошчета. Трябва да се... да се храни човек в тази игра. Толкова става само е така. Дали има от другата страна? Ей, има. Чакай да обера и тия. Леле, тия кокошчета, колко ще има да се храня с тях. Ай, тя ще ги берем друг път. Че не ми се занимава. Сега ще хапна кокос. Тук съм забелязал, че много бързо ми се хаби от това. Бутчетата, което не ми харесва на мене. Никак, никак не ми харесва. Това ми е интересно, дали може да се пече. Искам да видя.
Не, значи това е някакъв деликатес готов. Обаче аз ще си изпека риба. Слагаме тук. Те работи и тук ги пъхам, защото... Ти. Ей, направих си 15. Абе, схванах ти, какво се направих. Така не става торч, мамка му. Става само голям. Да правиш. Значи къщата, която съм замислил да правя, първо ще ми трябват стълби за нея. Ако се правят ето така, което е яко, защото пестиш материя. Чакайте, всъщност аз защо правя толкова много стълби? 4 са ми достатъчно. Това не ми трябва. Чакайте сега, значи така, така. Така. Не, всъщност ще ми трябва още стълби, какво просто ти я говоря. Поне още два пъти толкова. Тук се намесва пръста на помощ. Оп. Оп. Готово. И сега още един ред трябва да направя. Хоп. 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 Ако се чуете защо искам да ми е на високо къщата, това е защото... да сещате се, може би, че... Тук има чудовища вечер, които ще се опитват да ме докопат. И аз трябва да се създам някаква... То, имам сготвена риба. Трябва да се създам... Добре, не мога да го измисля. Какво трябва да се създам, просто искам да ми е така къщата. И отивам да събирам бамбук през това време, защото не мога да чакам той да расти. И съм забелязал, че когато си чиеш дървета, ни им падат листата тук, което е някакво странно. Их. Гледайте, защо? Ей, кол, трябва ми кол. Затова ще отида да се взима. Так му вижте, намерих такова. Бамбук. Тук има скелет явно, чуват се. Доста добре и то. След като разбрах как се трепят у нея война, ще се стара да играя на изи, защото на норма ще ми е трудно. Ага, ето го бамбука. Да. Падна някакво много малко. Но той самия... Ао, мамка му! Чакайте, че изпитвам някакви лагищата и да се каже. Еха, как странно е пораснало в тази дупка. И тук пак така. Еха, добре, защо пада толкова настрани, не ми е ясно това. Гледай долу колко нещо падна.
Защо? Аз още ще се оголимя фирмата, няма да е само това. Защото това бамбук няма хора да го търся на 50 места. Тя се го обера сега. Ей, той е ред много малко даже. О, трети стак тръгнах да трупам май. Иначе бързичко растат. Вижте, тия ги окастрах и пораснаха веднага. Якото е, че не искат вода. Като повечето растения в Майнкрафт. Е, това, току-що го щупех и порасна. Тъй, колко събрахме? Охо, ние сме минали трестака, добре. Ей, аре ще събера още малко, защото ми се иска да направя нещо. Май пак става вечер. Лягам бързичко да спя. Защото там се появи пак един мазен скелет на същото място, където убих стария. Букука му с букук. Разбра, че там не трябва да се появява. Ама щом не е разбрал, сега ще го изяди. Уху! Тук имаше екшън! Не, нямаше никакъв екшън. Ще се огледам за нещо, че... Ще събера и малко е такова дърво. Не, ще го използвам да се кача нагоре по него. Пак съм му глад, няма веда му се не види. А не ми трябва тия кокоси. Много гадно, че при дърветата от джунгала не бачка това. Не бачка... Кажете го, Тимбър му да. Докато го кажа... Значи 6 оставам така, а 6 преработвам. Супер. И аз взех се цели кокоси. Трябва да ям и ще ям грейпфрут. Така, една полезна закуска, която не ме наяди. Тъй... Тия листа пак духат много. Чупя пак, що трябва да събера. Искам да ги закръгля на един стак, като направя после. Ако някой схваща, какво искам да направя, ще му кажа да събрах ги вече. Чакайте се, така, така, така. Така. Цял стак готов. И малко пясък ще събера. С дефолт тия шарпака самия мод нещо ми се прецаква, се появяват ни били ралчка, твърчат листата, които не мога да се го обясня. Но по принцип за... Аз го махнах, защото, нали ви казах, че не въкефил много. Ама по принцип се препоръчва да се играе с тоя... Текстчър пак, дето преди играх с него.
Пюр Биди там нещо се такова беше. Забравям името. Ей, Памов дарво, искам се посея и такова. Къде да се го посея? Ей, така. До къщата. Ей, така. Ето. Ще бъде яко. Чай сега, този пясък. Ей, така. Ей, те са стрикол. А пък аз да правя къщата. Ей, ще оправя май тук до това. А, да, между другото и тук трябваше да сложа. То. Така, така, така. Ейх! Тъпи работи правя сега. Добре! Тая тъпа мишка толкова ли се накривява винаги, когато се опитам да сложа нещо? Не ме прави на луд мишка. Уху! Някаква тъпа платформа стана това. Краката ми миришат. Може да се. Ей, знаете ли всъщност какво ще направя? Е, това ще го използвам като естествена светлина в къщата. Еха. Вижте ли какво е яко? Не мога да падна от тук. В никакъв случай. Не, всъщност. Няма да го използвам като естествена светлина. Тук две след това, значи тук трябва да го направя две след това. Едно, две, то. Бая ще има доста трябва тая къща, доста епизоди, като се замисля. Не, всъщност. Тя няма да е много голяма къщата, но. Като се замисля. Тук долу в честа трябва да имам. Не бе, какво правя. Уау, как се шибнах. Това го чупя, защото се сетих по-добра идея как да го направя. Да бъде е така, да стърчен, за да стане по-яко. В смисъл да няма купче под него, я къде слънцето скоро залязва. Ей, да ти са не види тъпия торч. Мазен. И гаден. Той се чупя креслото да се го сложа. Ей, тук. Тук ще ми къта за релаксация. Примерно ви говоря. Легот да е тук. Стъкло, изпекло се. Значи ще се оставя 4. Не, 6 ще се оставя. Искам само да направя основите на някои неща. Примерно, тук ще има
разделение за това. 2, 1, 2. Да, на същата линия са. Чуйте как искам да го направя. Чакайте се. Така. И това всъщност не стана много яко. Даже въобще хич не стана яко. Ще го почна и така. Не, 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 чакай, чакай. По-добра идея. По-добра идея да почна от и тук. Ех, да му са не видя, аре. И не сега е по-яко. И ако някой се досеща, това ще бъде нещо като такова разделител за самата къща, за двете помещения. Така, примерно ще сложа една-две печки, да речем. И тук ще има... И така, стъкла. И така. Само да се наспя, че автолегото е горе. Тогава ми е тук един тик торч. За мога да спя като... Не, не се спи на това. Спи се на това. Дано не са спални нищо. Дано, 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 дано. Йей. Басо. Ей, той път няма скелет там. Ей, явно си научил урока. А, това дърво порасна. Аз пък там го засях. Леле, викам, много бързо порасна. Сега, последни работи правя само. Ния, така правилно става. Това тук ще има бамбук отгоре. Той епизод въобще не го знам колко стана дълъг, обаче и сега го спирам след малко. Също имам чувство, че много дълъг стана пак вече. Аз нямам толкова време. Съжалявам просто. Който е на моята възраст ще ме разбере. Вау, това са глична. В смисъл, аз не мога по цял ден да снимам. Правя го свободно си време, сега имам малко свободно време, затова снимам. Е 25 купчета. Не ще ям ананас.
които не може да се яде. Какво? Сериозно ли? Сериозно ли това нещо не може да се яде? Уау. Я само ще направя едно така да ядареш мой се яде. Ай да, сега се яде. Значи това се го правя на Pineapple Cubes. Ям. Тъй. Не знам, трябва да ми кажете дали това е станало тъпо, защото мен лично ме харесва. В смисъл, как съм си измислил къщата. Кефи ме. Това всъщност не знам защо го сложих и тук. Това още го махам, защото няма да са тук границите на къщата ми. Тоест тя ще се продължа още нататък. Това става доста забавна каштурка. Окей, хора. И това ще бъде за този епизод. Този епизод, ма толкова добре го казах просто, че... Това ще бъде за този епизод и... Абонирайте се, гласувайте, пишете коментари. Модовете съм ги казал, това е Tropicraft. Потърсете го, няма да ви пратя джар, няма да ви дам нищо. Защото трябва сами да си го намерите, аз не съм дължен и чао.